Искам да болиме заедно, гледайте там наляво и ще болите заедно с мен. От 10 надолу, нали? 3, 4, 10, 9, 8, 7, 6, 4, 3, 2, 1. Прекрасно, прекрасно, прекрасна зарядка. Не, чакай. Мокри са и мокри са, конфетите са мокри. Или е мокър фитила. Пожарникарите, продължаваме ли? Аха! Тише пред буря, чакай малко. Рисувай, рисувай! Изключително, изключително. И аз, ако шефа обещая същата заря за мен, ще се ожена човек. Много по-много готина заря, по-хубаво от зарята на общината на центъра. Продължаваме с нещо специално за лисицата.